Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Тодор Чаушев пита дали е възможно Фернандо Алонсо, след като изтече договора му с Рено, който започва от следващата година, да получи един последен шанс за място в някой от трите водещи отбори и да спечели трета световна титла. Честно казано, не мисля, че това ще се случи. По-скоро, ако Рено успее да направи някаква по-сериозна стъпка напред, той би останал и още известен период от време в отбора след изтичане на този двугодишен контракт, който подписа. В крайна сметка, Алонсо вече не е нито в най-силната си форма, гледа го по време на 500-те мили на Индианаполис, да, имаше проблеми с автомобила още след катастрофата в предходните дни, съединителя не работеше добре и така нататък, но в крайна сметка няма как един пилот на 40 години, пък било той Фернандо Алонсо, да бъде на онова ниво, на което са останалите млади и изключително силни момчета. Виждате с Валентино Роси какво се случва в MotoGP. Аз честно казано не бих искал някой като Фернандо Алонсо да се чувства в подобна позиция. Още повече, че и големите отбори, ако по един или по друг начин така имаха желание, имаха намерение някога да подписват с Фернандо Алонсо, имаха много възможности да го направят. Тъй, че честно казано, за съжаление, отговора, който тя да даме е категорично не. Мисля, че по-скоро Алонсо ще има една много специфична роля изобщо във Формула 1 и в Рено, в частност, в развитието на отбора, в развитието на техниката и в популярността на спорта. Ангажирането му съвсем не беше случайно. Той остава едно от най-големите имена на модерната Формула 1 и със сигурност мястото му ще бъде така доста внимателно разглеждано през следващата година. Но при положение, че всички знаем как се развива формулата и как евентуално ще се развива през следващите две години, едва ли нещо, кой знае какво може да направи Фернандо Алонсо. Окей, да, ще стигне вероятно до подиум тук, там, може би дори и до победа, зависи от много неща, но едва ли можем да очакваме, че отново ще се върне на върха. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.